Отново на добро да я казваме. Ето пак, без водичките. Накрая си го взех. Отново здраве и берекет. Хидроизолация и саниране на болницата. Около 180 хиляди. Една сума около 70-80 хиляди има за асфалтиране. Отделно в тази сума тази година има и едно водоснабдяване пак, което допълнително ще захрани един черпателен източник, с което ще се подобри водоснабдяването на село Орех и на махала Дъбово и Лозино. Отговорни хора ще контролират изграждането на интегрираното съоръжение за минни отпадъци. От тук нататък, когато се пустим фабриката в експлоатация, контролът да бъде добър на ниво. Директно наети в Дънди Крумовград са 155, индиректно наети 232 човека. Към настоящия момент имаме 46 договори с местни фирми, като общата стойност на услугите е 5 милиона 780 хиляди лева. Наети жилища, общ брой наети жилища 66, средна цена на наема Крумовград гони София вече. 520 лева на месец е средната цена.